Здравейте, потребители на YouTube, ние сме SuperBG Crafters и нашия играем с сървъра To Legit. Сега ще го разведем изправно и ще ви поправим някои от мини игрите. Това са моите приятели Зук и Мигот. Кажете здрасти на YouTube. Така, сега ето това е изправно на сървъра To Legit. Ето тук даже си пише. Къде беше? Ето ги тук. Ги пише за различните светове от порталите. Ето, Event World, Survival World, Creative World, Games World, Pepe World и Full Survival. И иначе сега ще ви покажем игрите на To Legit. Ето тук от този портал се влиза. Така, за да вземете часовник, който е специален за игрите, натискате и това копче и взимате. И аз предлагам да отидем в началото на Castle Defense. Съгласни ли сте? Да. Добре. Натискате с левия бутон на мишката. На мигот му е малко развален микрофон, тъй че говори по-рядко. И натискате на Castle Defense, пак с левия бутон. И аз се паднах от червените. И ети гълмотелци много дразнат. И си избирам Орк Арчер. Зук, ти от къде са падна? Изобщо влязо ли си? Сините. Мигот, ти от къде са падна? Мигот. Виж, че Мигот му е бъгнал микрофона. Така. О, Мигот е от червените. Здрасти, Мигот. Така, ние сме отбор. А, и той взе Орк Арчер. Да кажа здрасти на YouTube. Ой, между другото, да не се чудите защо изглежда така и са ми толкова раздалечени буквите една от друга. Това е заради специалния ми текстурен пакет. Ето го. Текстурния пакет. Това е Full 64 бакс. Ето. Е, това е. Но тук е някакъв текстурен пакет на Adventure Time. Но това е някой друг път, че го покажа. Така. Сега трябва да изчакаме малко за Castle Defense, защото има доста хора. Мисля, трябва да се съберат определен брой хора. 50% от хората, които са позволени за Castle Defense, трябва да се съберат, за да почне играта. То дальше ни изпише. Значи да ви обясня какво представлява Castle Defense до някъде. То представлява мини-игра, в която вие, ако се паднете от червените, трябва да превземате едни поинтове, които са сигнални плочи. Отдолу по тях има редстоун лампи. И ако сте от червените, трябва да ги превземете тия поинтове. Ако сте от сините, трябва да попречите на червените да превземат поинтовете. Което си е малко трудно от червените да бъдете, защото според мен мисля, че е по-добре да бъдете от сините. Но не знам. Така, Зук, ти успя ли да влезеш в червените? Не, само ще стисна. Добре. Така. И то, тук енчант на лъка ми е Power 2. Мен това ма кефи, защото аз съм повече отдалеч се бия. Не съм много в близкия план. Иначе другия ранг, който бих избрал, щеше да е и той. Орк Warrior. Ето който е Мигот в момента. С брадва, с Enchant Sharpness 1 и с такава верижна броня. С ето, Game Starting in 10 секунди. Така. С така верижна броня, която ви увеличава скоростта. Той явно ще бъде Орк Хънтър. С диамантен брадва, но явно не. Зук, ти си все още от сините, нали? Да. Чудесно. Така. Мерим. Секунда само. Здравейте, върнахме се. Имаше малко лак.
и реших да спра. Ето това представлява Castle Defense. Ето аз съм от червените, ето това е замъка на сините. И сега ще трябва да се бия срещу моят приятел, който ми е приятел и ми е малко гадно, но ще ми се наложи да го разбия. Николай, стига сега такова с тясно. Така... Робер Икс, когато си седе двойка тогава? Много лак има обаче в този сервер, защото има много хора. И аз убих лорда БГ, дами и господа. Така ще се казва и клипа най-вероятно. Колко ще не убих, но ще беше там снига, само клипа. Нали знаеш, че няма как да стане с нула? А, пак го убих. Мръсна мишка. Ари, покажи се пак да видиш какво става. Токсик ман. Ето го идва. Появява се. Ще ви направя спаун кил с лимата, видите кое. Ей, убима, бе. Ей, рибок. Така, някой оставил ли си я крапа в честовете? Как върви звук? Не, не съм влязал. Ела на портата ми, так. Въпреки, че до сега бях на нея. Здрасти. Здравей, приятели. Бая лак има обаче. О, някой ме оцели. Смеш се спая респект. С флейм по-точно обърках се. О, кой отвори портите, сега ще ядете бой. Защо се бия с стрела по дяволите? А, аз убих някакъв монстърчо. Монстърчо. Робер Икс, не успял да ви звук замъка. Но разбира се. Само стой да не отваря оледе. Много лак. Котка мръсна. Благодаря за дискорните чували. Ето защо не мога да те оцеля. Ние сме в един фекшън. Само ще пък те мога да те убия. Ама не ти. Малък проблем. Да. Мръсна мишка. Но все пак ще вам мать. Дай да изключи портата. О, здравей, Мигот! Беж, виц! Направи пентаки. О, коно бил. Мръсна! Кое? Нищо. Мисля. Ух, как те оцелих. Мръсна мишка. Мръсна мишка. Аре, не оцелих ли някакво?
доведе до бъдеще. Най-после да минат. Дабл кю. Е, зук, за какво не мога то трепа? Ама и какво може да трепа, ще че. Ама ти щупих бронята си. Кой иска да телепортира до мене? О, това е тези това. Здрасти. Бижвиц, той е голям пич. Дай да ми казваш името, бе! Не, Бижвиц казах. И можеш ли да слушаш? О, здравей ми год! Стига си обиждал. Ей, не ми кради фразата. Е, трябва... Как ти малко? Е, Робери, че право 10, ми че пасам 7. Пускам за малко паузата. Е, сега идваме. Здравейте отново. Така, започваме отново. Сега ще можем да събием вече. Защо е? Защото не си махнат от фекшена. Аз те преупредих, ама. О, чакаме. Е, Роби, браво. 11 от 10 класа от теб, точно 10. Браво. Отде ги взима тия 10, бе? Как му уби на един удар, бе? Манчо, къде си снимате? Боже, манчо, какво уби? Стига се, ликавио! Защото това е. Добре, уби Иванчо. Къде е Иванчо? Но искаш да убиш мой Иванчо, ли, бе? Е, Родрик, 11, ясно ти бе. Има... Манчо, хор, най-много ще има лопте. Да
ще превзема един поинт. Ще видим какво става. Ааа! Кой му удари? Отва тените ще беге! О, не! Мръсна мишка! Ко правиш, бе? О, не! И ми готе от вас! Подяволите! Удея! Няма да се предам никога. Ще видим. Защото админа не е оправил класовете. Добре. Защото админа не е оправил класовете. Вие се с златни брони. Ние тук ще се мъчим с някакви кожи. Браво, си жив и здрав. Бавите ли четене? А? Бавите ли четене? Не. Той не иска да снима. О, тези четене, що ме бие по тези четене? Общо му викам галените. И той така се казва. Тези чест беге ме уби. Абе, админа, управете вече тия класове, бе. Да, бе, да. Нали знаеш, че снимам и ще видим пост на клипа колко хора са обвинили срещу тебе. Тук ще го мерна, не? Мер... Как го умерих между очите? Звук тая игра спрая доста добре. О, Мигот! Защо? Защо ме предаваш, Мигот? Мигот, защо предадачеш ме ни обла? Мигот! Мигот ме предаде. Роберикс. Ко? Давай повече, знам, че мога. Мога, ама когато съм с златни брони като вас. А не когато съм с кожени. Ти знаеш, че златните се стъпят по-бързо, не? Няма значение, ма имат повече защита. Освен това имате златни брони. Добре, спираме за малко. Здравейте, пак започваме. Имаме нов човек, който ще игра от нашия отбор. Зук, умри, циганче.
Така, и то е тези чет БГ, за който говорихме до преди малко. Кажи здрасти на YouTube. Добре, така. И той е от червените. Аз си загубих резултата, който не че беше много голям. Браво! Сега ще се бием срещу моите двама приятели Зук и... Да, ми се много казва така. Да. Аз не съм скупена, но с една програма на телефона си сменям скина. О, здравейте! Той между другото сега е в ранг Асасин, който е един от най-добрите. Дабл кил. Не хиля са като от. Зук умря. Искам да вляза вътре, ма някак. Пука ми. Това е въпроса. Защо има толкова лаг в пуста? Аз вече го капчувах. О! Защо ми гот? Защо ме предаде? Уцелихте. Да. Спам кил ли бе? Кво стана бе? Да. Да, в конферентния, но микрофонът му е бъгнат. А да, между другото, за информация само да ви кажем. О, Мигот направи пентакил, майко. Мигот е така на сега. Да. Той се казва Тейто, аз съм Христо. И... Това съм смъртника. Зук е Митко. Не обиждай Фекшена! Значи в следващия епизод ще ви покажем Фекшена, който отново ще правим днес, но просто по-късно. До сега не се чудете защо в края на клипа са включите Едичет БГ. Просто до сега се чудеше дали да участва в клипа. Да. Аааа, забравих, че сините са от другия отбор. Помислих, че аз съм от сините. Аааа, щях да падна в лава. На колене, на колене. Ей, Лорд, ти миришеш на циганче. Мирише ми на Мигот, който бега през полето. Ей го е, ей го тука! Не мога го целя, бе! Их, мазно! Ма как мазно ми се измъква от стрелите? Един път не мога го целя. А ти кой си? Аз съм Мука. Ама га имам 2 кила. Аз съм велик. Аз тук имам 7 и не знам какво. А, някой от колко пъти той цепих челото, мръсно капеле. Абе, тук е един лорд. Ааа, падам! И умрях. Ти си умреш,
Значи аз мисля сега си смена ранка. Тоест не на вас, но не ти я дам като пъти техново на Джероанимо. Не, ле, не се казва Джероанимо, казва се Дис. Ис. Значи пълих се от замъка, ле, и нали не да го нали, но там на половина се изкупих да работи на мене. Ааа, кой това е? Така искаш да телепортира при мен. Саша 04, тя навършва ще му телепортира. И го уби. Кой му оцели, бе? Не, аз я разнявам по майни. Ама, трябва вече администратора оправи тия класове. Бути има, видиш ли как имат такива златни брони безплатно? А по трети има, няма такива. Внимай, горе има хора. Съжалявам за лага, но просто имам много хора в сървъра. Не си мислят, че от мене. Идете ви, да видите на спауна просто. Не, лорд! Хи-хи-хи, лорда с две стрелички го отрепа. Това е превзет вече. Роберикс, който е 37 кг. Не, много си зле. Не, ти си от сините, ти поискаш. Теди, ела да ме пазиш тука. Превземам това номер 4. Знам, че превземаш малко гърстина. Браво. Убий го това мръсник. Боже, как разбра, че сървъра лагна? Биве си по главата, би. Тук едно 7, като останете от някой бонгас, шугаркен, и ако вагонът монстър няма да бъде. И как ми кил стил на кила джамо? Ай, не стига, не стига, бягай с пиздите. Ииии, мигот. Мигот. Иди напред, другия гъд. Разбира се, защото ония дет имаше 68 кило ливна. О, Зук, какво стана, бе? Зук, май го килнаха с лъка. Ой, имам идея какво направя. За другото е много лоша идея да си правим тактики по това, по скайпа, докато говорим. Тактики. Някой си прави тактики, тя е да превземе ония поинт. Е там, ела, ми помогнеш, бе, гледай колко хора ми се набутва. Възпошенки ти вече му дразни. Ще правя като Харито. Ще бягам всички сила и ще кърта. Някой дойде ме пази тука на поинт номер 4. Ааа! Светко! Знам къде е това поинт. Оня дете е точно до... Това. Митке! Как го трепах тази скрит? О, давай!
кой ще го превземе този поинт? Има само 8 кила по делфите. Само 8 кила, ма... Е, да, двама всички динари, бе! Боже! Защото Зулк е нуп и не си струва. Еми, именно, ти нападаш с няколко човека, аз само с един нападам. Я по-добре си провери броните и провери моите. Митко, няма какво да се хвалите вие, защото вие общо взето излиза като хак, като имате такива брони. Инчанта на мечовете ви е Fire Aspect, аз съм с дървен меч. Аз съм... Е, как ме фърлих ти плавата, бе? Иначе они как нас измъкнули? Ей, то би от нашия отбор, бе. Кап черна ли поинта? Кой мазник то отби? Мазно! Пошенки ти мадразни. Стига се легавил за. Давай! Давай! Дами господа, това е капчер вън на поинт! Да! Знам единствения поинт, който не е капчернат. Това джамо 15 с плошенки ти много гадат. Ииии, Стелко! Тука има един Стелко с плошенки, дед само с един някакъв бахтиламера. Митка, ела на портичката! Митко, още искаш ли? Браво, Теди! Аз тука ги чакам. Давай! Базата, спокойно! Да, бе, знам. Ама в момента държа слък. Ей, браво, бе, звук, направим. Аре, стига, бе! Кой ми прави спаун кил, стиляне! Ииии, отрепах ми го. Най-после. Няма. Антони бос, Антони обут. Ей го ми готове, ей го бе.
Изулки ми год на маса. Следващия клип. Ааа! Кой му целиват? И... Ти ли, бе? Как бе се цепи? Давай, Теди! И дай се хвали, ти са златни брони, аз бях на две кръв. На Митко му са напълни сърцето, като би и някой. А така, Митко, всякът некой ламер взема на пътни. А така, затвори портите, така, на... така ми е най-лесно. Мали стилян, като към ти. Какъв лак обаче! Без лични работи, ако обичаш. Оле, кой го оцелих, омага? Аз. Теди, искаш аз се покажа. Някой да отвори портата! Аре бе, идвай бе! Как го трепа? Колко мило! На мейл от Зук, помогнете на олигофренчета. Разбира се, това е Зук. Лъжец, мазен лъжец! Нали знаеш, че те лъжат като дърто циганчи? Не затваряйте портата! Не. Здрасти, Теди! Да, точно звук. Някой тръгна да е кача на панчес, кой е панчес? Аз знам къде е. Здрасти, циганче. Банната досада на края. О,
Зук, Костана, май лапна стрелата. Нанчо сам там ви чакаем на тая. А, не бе. Зук! Зук, май нещо ти разрязаха газонът, бе се набрадечка. Ей, как го трепах! Кой ма пази, бе? Год направи. О! 7, 6, 5, 4, 3 и синия отбор печели. Дами и господа, това е истина. И синия отбор печели. Това беше първи епизод от нашата поредица в Too Legit. Надявам се ви е харесало. Елате тук за една обща снимка за край. Его, той има стрела в гърлото. Много се радвам, което аз му забих. Мигот, ела тук за една обща снимка за край. А така. И това ние сме Super BG Crafters. Надявам се да ви е харесало. И това е Мигот. И надявам се да ви е харесало. Сабскрайбвайте, харесвайте и чао!